Я да видя колко е часа за училище. Да видя 25 часа. Отивам на училище бързо. Бързо. Банята си измия зъбите. Майко! Отивам бързо на училище. Бързо. Ай, тук. Бързо! Бързо трябва да отивам на училище. Бързо. Госпожо, закъснях ли за училище? Не си закъснял. Вземи си теста по математика и си направи теста. Ако получиш шестица, излизаш в голямо междучасие. Ако е петица, само за малко. Ако е четвърка, за 5 минути. Ако е двойка, ще получиш какво да измисля? Наказание. Айде започвай. Добре. Госпожо, готов съм. Ето ви теста. Така. Шестица, излизай в голямо междучасие. Добре. Какво да си купа? Айде един Доритос. Тя няма касиерката, сигурно. Да, няма. Айде, ще взем 5 лев. Айде. Чакай, че не тук ставих. Ето. Готово. Така. Някой ми звъни на телефона. Мама. Ало, мамо? Да, синко. Искам да ти кажа, на училище съм. Добре. Само, мамо, да ти кажа, на училище е много яко. Наистина ли, синко? Да. Айде, чао. Чао. Не можах да се изям чипса. Люси. Имаме час по-английски. Здравейте! Ти си по част на английски, така. Сега ще напиша нещо на дъската и ти трябва да го препишеш цялото. Чули? Да. Да, госпожа. Готово, написах го. И сега ела да си вземеш тетрадката. Добре. Така. Запиши цялото това. Окей. Please, that is a at плато Беадок. Готово! Написал го. Предай тетрадката. Ето. Айде.
Така, госпожо, каква оценка имам за сам? Шестица! Ей! Давам те се тръгват в училище. Ей! Какъв хубав ден. Учителката по математика. Отивам си вкъщи. Отивам си вкъщи. Така. Сега какво да правя? Ще отида да си купя PlayStation 5. Ще отида да си купя PlayStation 5. Ама, забравих си тетрадката да оставя. Ама. Е, тук ще оставя. Че мама няма да забележи, че е на това. Дано да не се намокри. В древна Индия хората се обединявали архитектурата и астрономията. Каква зодия е император Хашан? Здравейте, искам да си купя един PlayStation 5. Добре. Благодаря. Чао. Така. Мисля, че съкровището е в храма, чието линии съответстват на съзвездието. Според картата, това е на малкия храм. Може би император Харша е искал да скрие нещо. Добра идея. Но трябва да докаже. Сега само остава да си го разопаковам. Само сега остава само да горе в стаята да си го разопаковам. Това е известен пазар, на който може да се видят местни артисти. И така. Давай. Този там гълтал. И ще го разопаковам. Не мога да повярвам, че вече имам PlayStation 5. Вау! После ще играя. Здравей! От училище. Дай сутринта да си направя някакъв парти. Сутринта ще си направя парти. В стаята. Айде да си направя парти. Така, парти, ей! Парти! Парти! Хората казват, че лъвът е царят на животните. Не съм съгласен. Тези малки грозни същества много е хубаво. специално. Малко ме се замая от това парти. Много ме се спи. Дори да се води. Много ме се спи. Една глупица може да се справи с